Ало, да. За обявата ли се обаждате? Да. Аз съм собственика на апартамента. Голям интерес има към него. Голям. От сутринта сигурно 20 ваши колеги са се обадили. Брокер след брокер, брокер след брокер. Да. Добре, водете ми купувачи, да, но от мен не търсете комисионна. Аз мога и сама да си го продам. На 6-ти етаж, както съм писала, на 6-ти етаж, асансьор няма. Последен етаж, двустаене. Имаше една голяма тераса, аз съм я остъклила и там е кухня, хол и трапезария съм направила. Да, правилно виждате, винкел е остъкляването. Какво против имате? Ама, символа на Париж, Айфеловата кула е от винкел. То ако беше много хубаво ПВЦ-то, от ПВЦ щяха да я направят. Да. Снимки на баня и тоалетна няма, защото, да, тя е на етажа, една е на етажа. Вижте какво. Там са 6 тавански помещения на този етаж. Само 2 наематели има, 2 от тях имат наематели. И те са се разбрали. Единия се къпе понеделник и сряда, другия вторник и четвъртък. Сега вие там какъвто клиент имате, той може пък да е сряда и събота, пък за неделята ще се разбират, ама кой се къпе сега 3 пъти в седмицата? Да. Цената? Няма да правим коментар. 100 000 евро, 100. Все пак това е в центъра на пешеходно разстояние от центъра е, да. Няма да се разберем с вас. Аз що ли не си изключа телефона? До тук ме дойде от вас брокерчета.